Ако искаш да живееш пълноценен живот, ако искаш да живееш живот, който е изпълнен с удовлетворение, с щастие, с енергия, с емоция, с чувство, с усет, то това, което трябва да направиш, е да се превърнеш от консуматор в творец. Ти трябва да станеш човек, който твори, който създава, вместо само да консумира, да поглъща и да се самозадоволява, да живее един живот на хедонизъм. Това е известно вероятно на много от вас, но това, което предстои да ви кажа, не е толкова очевидно. И то е, че за да направиш това, главната стъпка към този процес е това ти да промениш начина си на хранене и по-точно начина си на ядене, да промениш диетата си или да промениш това, което приемаш веществено през устата си. И ще обясня защо това е така. Една от най-неприятните истини, които е необходимо да разберем относно цялата тази идея за творчеството и това в какво се състои разликата между консуматор и творец, е това, че преди ни въобще да занимаваме ума си с идеята за преобразуване от консуматор в творец, е, че всъщност преди това да е било необходимо на първо място, преди въобще да е трябвало такава дискусия да се появява, ние не осъзнаваме, че през продължителността на живота ни ние бавно, но постепенно сме били превърнати от творец в консуматор. Ние сме били родени творци, ние сме били творци като деца на първо място. Тоест, точно обратният процес се е случил през продължителността на живота ни и продължава да се случва и до ден днешен. И малко по малко, бавно по бавно ние продължаваме да бъдем редуцирани до консуматори. Творческата личност или творческата инициатива или енергия или същност или творческия ни потенциал, творческата страна на човека като личност продължава да бъде унищожена. Това е нещо, което хората не разбират, че те поначало са били родени, създадени творци и те като деца, всеки един от нас е бил творец. Няма изключение от това правило, защото вие сами можете да го видите и да го наблюдавате. Вие сами можете да видите сами със собствените си очи как всяко едно дете блика от, не просто от енергия, от радост и от безгрижност и така нататък. То блика от какво? От творчество, от творческа инициатива. То постоянно иска да върши нещо с ръцете си, да рисува, да чете или да измисля нещо ново, или пък да играе на нещо, или пък да свири на инструмент, или да се занимава с нещо. Всичко това е един творчески процес. Всичко това е процес на творчество. Вие просто трябва да го забележите и да го видите. И защо? Причината е много проста. Защото същото това дете и всеки един от нас като дете все още не е обременен с всичкия този боклук, който предстои да консумираме. И който всеки един от нас в обществото консумира. Това е истинската причина. Защото този творчески процес все още не е убит в това дете и съответно не е бил убит в нас, когато ние сме били дете. Това е истината за творчеството и за това, защо обществото не е превърнато от творец в консуматор. Защото то бива превърнато и в реално време. Защото това, което консумираме, не убива и убива творчеството в нас. Това, което ядем, директно убива и стопира мисловния процес, стопира креативния творческия процес, който протича всеки ден. Това е истината за разликата между твореца и консуматори. Защо има толкова малко творци в съвремието и защо, да кажем, толкова много хора като малки са имали някаква такава наклонност или дейност или са се занимавали с това нещо. Примерно са били музиканти. Също нещо, което се случи и с мен. Аз бях музикант, занимавах се с свирене на китара и ходих на уроци по китара 7 години. Но в един момент спрях, защото аз постепенно губех творческата си муза. И защо това е така? Защото естествено и аз по същия начин, като всички останали, ядях букука, който убиваше това творческо начало в мене. Ядях букука и отровата, която постепенно ми сваляше, принизяваше енергията и ми убиваше творческия стимул.
И знаете ли какво се случи обаче след това? Ами, в момента, в който спрях да ям този боклук, музата ми за свирене, за творене на китара се върна директно. И аз почнах да искам отново да свиря на китара и да се занимавам с това нещо. Тоест, вие сами го виждате и предполагам, вие сами го преминавате през нещо подобно и вие сами ще видите абсолютно същата разлика, когато вие престанете да ядете същия този боклук. Всички тия кафета, енергийни напитки, захари, хлябове, растителни, рафинирани масла, всички тия тестени изделия, продукти, дето съдържат всички тия неща. Всичко това ти убива творческия потенциал. Не просто ти убива като цяло, убива твореца в тебе. Убива твореца в тебе, защото просто това са законите на физиката. Това не е нещо... Тук не става въпрос за езотерика и за някакви такива абстрактни понятия и астрални неща. Не, тук си говорим за неща, които са напълно абсолютно законите на физиката едно към едно. Тук си говорим за чисто и просто резултат от биологични процеси. Просто това се случва в тялото, когато приемаме нещо, което не е отредено за тялото да приема и абсолютно вредно и токсично за него. Това е резултата, който получаваме. То приоритизира, то си приоритизира енергията и съответно избира да жертва нещо. Нещо трябва да бъде жертвано, когато се случи щета в организма. И точно това е жертвата. Една безлична, една аморфна, некреативна, една роботизирана маса, която просто копира и следва всичко неоточно, което и бъде казано и което господаря иска да стане, която останалите следват. Първо ти трябва да разбереш, че когато ти приемаш каквото и да е вещество през устата си, ти създаваш определена среда в организма ти и организмът ти се превръща в точно определена среда. Следователно, качеството на нещата, които приемаш, които ядеш, ще определи качеството на средата, която се създава вътре в тялото ти и средата, в която ултимативно живееш, защото тялото ти е твоята среда. Колкото по-голямо е качеството, толкова по-добра ще бъде средата и колкото по-добра е средата, толкова по-добро ще бъде физическото ти състояние, толкова повече ти ще бъдеш творец. Второто нещо, което трябва да осъзнаеш спрямо целият този процес е, че продуктите, които приемаш, или ще създават още повече енергия в теб, или ще ти дават енергия, или поне най-малкото ще подпомагат процеса на култивиране на енергия в тялото, или ще го блокират, което ултимативно ще доведе и до следващите неща, които ще говоря, но нека за сега се концентрираме върху това. Тоест, има два вида продукти. Едните са полезни, другите са вредни. Ако приемаш полезни продукти, ти ще имаш все повече енергия и съответно творческа енергия. И ако приемаш вредни продукти, които само задръсват организма ти, наслояват го с токсини, с слуси, отпадъчен материал, няма как творческата креативна енергия да се прояви. Невъзможно е. И това ни води към третото нещо, което трябва да разясним. И то е, че всъщност именно това е нещо, от което имаш нужда. Ти имаш нужда от повече енергия, която да достига къде до мозъка ти, до центъра, до точката, която генерира идеи, генерира творчество. Това е мозъкът ти, естествено. Но проблема е, че не стига достатъчно енергия до него. Защо? Защото когато ти се храниш с отпадъци през цялото време, когато ти се храниш с неестествени продукти, с мъртва материя, така да го наречем, когато се храниш с нечисте, с кръв и с млечни животински продукти и така нататък, с захар, с хлябове и така нататък. Това, което правиш, е да караш тялото да влиза в режим на оцеляване, караш тялото да влиза в режим на самосъхранение, по начин, по който то да преалокира функции, които по принцип са предназначени да бъдат отделяни, или енергия, която по принцип е предназначена да бъде отделяна за творчество, за идеи, за генериране на креативни експресии, проявления на живота. Сега тя се отделя просто само единствено за това тялото въобще да се самосъхрани, да оцелее физически. Защото просто то така действа. То разпределя функциите на база на приоритизиране.
Той е по-умно от тебе. Съответно, то знае по-добре и то знае как да се запази най-добре. Ти няма как да повлияеш, да контролираш този процес. Ти си просто притежател на това тяло. Но значи, че можеш да го контролираш. Ти можеш само да му помагаш в процесите, които то извършва автоматично. Така че това, което трябва да направиш, е ти просто да спреш, да му пречиш да извършва работата си. Ти трябва да спреш да го тъпчеш с всички тия бокуци, всички тия хлябове, растителни мъзнини, хидрогенирани, захарта, ужасни. Това са вероятно трите неща, които най-много съсипват организма и съответно блокират творческите процеси и творческите способности на организма. Защото ултимативно те са и първото нещо, което всъщност бива пожертвано. И това е другата жестока истина, до която стигаме. Творческите процеси в организма са първото нещо, което бива жертвано от организма с цел той да се запази. Той действа на базата на приоритизиране. Когато в него постъпи нещо, което той трябва да елиминира на всяка цена, той жертва от точно тая креативна енергия. Той я преалокира и я преразпределя към това сега. Мисълта му се превръща в това той да елиминира вредния продукт, който е паднал. И когато вие правите това нещо, или ти прави, който гледаш това видео, прави това нещо в продължение на десетки години, естествено резултатът е на лице. Ти се превръщаш просто в един пужек консуматор, който не прави нищо друго, освен да ходи на работа, да се прибира и да си отваря бирата и ракията и да си пуска телевизията и да гледа, и това е. Естествено, че това ще бъде резултат. Когато ти не поемаш отговорност, не поемаш контрол над собствената си съдба, собствената си ежедневие и собствения си живот. Естествено, че това ще бъде резултат. Тоест, виждаш сам как стоят нещата. Диетата си промени това, което ядеш и ще промениш живота си коренно. Както и аз го направих преди много години. И аз също бях консуматор, точно като тебе. Моята история не е по-различна от тази на останалите. Аз не съм по-специален или по-надарен или какво. Не, аз съм точно като всички останали. Моята съдба е абсолютно същата. Просто разликата е между мен и вас в това, че аз просто реших да направя този избор. Аз взех този избор, че искам да поема контрол на живота си, искам да се превърна от консуматор в творец. Аз реших, че искам да го направя, защото за мен това е важно, защото аз няма смисъл да прекарам целия си живот да го изживея в просто един хедонизъм. За мен това дава смисъл, за мен това дава радост, това, че създавам нещо за хората и нещо, което света може да види веществено. Аз създадох тази книга и я написах. Аз създадох музика. Аз също съм и музикант, много от вас не знаят. Аз композирам, аз правя буквално музика, творя буквално, създавам песни. Аз създадох този канал, от който ме гледаш, и тези клипове, благодарение на които истината достига до теб. Истината за храненето и погрешния начин на живот, за саморазрушаването ни като общество и самоизяждането ни, ако искате така да го наречем. Така че това е. Нещата са много прости, не бъдете по-прости от тях. Не бъдете по-елементарни от тях, а се превърнете от консуматор в творец. Поемете живота си в собствените си ръце, защото вие сте единствените, които могат да го сторят. Никой друг не може да го стори вместо вас. И всичко за това как да го сторите, стъпка по стъпка, кои продукти може да започнете да приемате, след като спрете да консумирате тези, които ви убиват и ви превръщат от творец в консуматор, можете да намерите в ето тази книга "Електрическата храна, единствената храна", линк към закупуване на книгата в коментарите и ще се видим в следващия клип.